Без номинации за главен прокурор на първото заседание на пленума на ВСС, на което имаше възможност да се правят предложения. Предложения могат да се правят до 10 октомври. Още за процедурата и какво следва сега от Илияна Шишкова. Илияна, здравей! Здравейте, очаквано първото заседание мина действително без номинации. Още в на самото начало на заседанието на пленума, министърът на правосъдието, която и председателстващ, попита ресорната прокурорска колегия дали има вече постъпили както номинации, дали поне трима от членовете на кадровия орган имат свое предложение. На този етап обаче такова няма. Вчера в прокурорската колегия беше получено писмо от адвоката от Софийска адвокатска колегия Божидар Колев, който се само предлага да бъде следващия обвинител номер едно, но по на този етап не се намират трима от кадровиците, които да издигнат неговата кандидатура. Преди изобщо да тръгне началото на тази процедура, министър Мария Павлова каза, че тя самата няма да направи такава номинация, защото първо е служебен кабинет, а второ тя няма право на глас, така че на този етап не вижда причина това да се случи. Остават обаче още три седмици, в които могат да бъдат направени тези номинации, и ако такива се появят, изборът и изслушването на кандидатите трябва да бъдат на 16 януари следващата година. Илияна, още един въпрос към тебе. Дали някъде там се чуват нагласи, коментирали се изобщо това, което призоваха част от адвокатите към ВСС? Не се ползвате с доверие, не избирайте нов главен прокурор. Между впрочем и съдия Дишева от Висшия съдебен съвет също с още един нейн колега призовава да се стопира тази процедура, тъй като членовете на ВСС са с изтекал мандат от 2 години насам. Този въпрос, разбира се, се дискутира не само сред членовете на Висшия съдебен съвет, той се дискутира и в парламента, и в цялата съдебна власт. Това обаче, което казват кадровиците, е, че има решение на Конституционния съд, и то следното. След като мандатът им е изтекал, но не са избрани нови членове, не е попълнен съставът на този Висш съдебен съвет и той продължава да изпълнява функциите си, то той трябва да изпълни и законовото си задължение да избере нов главен прокурор. Нека да напомним, че настоящият изпълняващ функциите е Борислав Сарафов, вече година и половина на този пост, тъй като, знаете, той го взе след като беше отстранен Иван Гешев от поста обвинител номер едно, след което, знаем всички, имаше промени в закона за съдебната власт и обвинител номер едно вече се избира и се сваля с 13, а не с 17 гласа, и това решение беше атакувано в Конституционния съд. Така че кадровиците казват, има закон и ние трябва да го изпълним. Да, така е, Висшият адвокатски съвет каза, този Висш съдебен съвет вече няма доверието и не би трябвало той да избере следващия главен прокурор. На този етап обаче големият проблем е, че вече втори парламент не започва процедурата да бъдат избрани членовете на Висшия съдебен съвет от парламентарната квота. Знаете, те трябва да се изберат с 160 гласа. Имаше предложение да няма действащи магистрати сред техните номинации. Имаше предложение да няма действащи адвокати. Все неща, които така или иначе бяха подложени на гласуване, и Висшият съдебен съвет в този му състав вече повече от 2 години продължава да изпълнява функциите си, макар мандатът му да е изтекал. Благодаря ти много още веднъж. Ще очакваме от теб още подробности в емисиите новини. Колегата ни Илияна Шишкова от съдебния ресор в част от Нюзрума на Нова в ефира на Твоя ден. Ще я гледаме в новините с последни данни. Към момента няма номинирани в хода на процедурата за избор на нов главен прокурор. Темата обаче продължава да буди дискусия. Затова се захващаме с нея и сега в студиото, заедно с докторът по конституционно право Петър Славов. Той е тук при мен. Познавате го много добре. Здравейте. По юридически казуси, като адвокат Петър Славов, и доктора по конституционно право Орлин Колев, който е пък на пряката ни линия от разстояние. Го включваме. Здравейте на вас, господин Колев. Сега, първо... Здравейте на всички. Първо, господин Славов, към вас. Този призив на адвокатурата, резонен ли е? Вашата позиция и като съвсем, част от адвокатурата. Съвсем резонна е позицията на адвокатурата, че този състав на Висшия съдебен съвет изтекал мандат. Нека припомним, това е мнозинството в него, което избра Гешев, след това го махна. Още куп други подвизи в кавички могат да се напишат на тяхната сметка. Няма така кредибилност. Не позволи предсрочното му освобождаване на 2 пъти. Включително, да. Искано. Очевидно няма моралното право, но аз тук и на това заседание на Висшия адвокатски съвет се опитах така да призова колегите да бъдем малко по-смели, защото всъщност адвоката така е, се докосва до живото право, практикувайки всеки ден в съдебна зала, и да предложим наистина механизъм, по който това всичко да се случи. Защото ние може да призоваваме нещо, вие може да призовавате нещо. Но мислите ли, че това мнозинство
във ВСС ни слуша или ще пожелая да ни чуе. Няма да пожелая, то е повече от ясно. Така че това, което аз тогава препоръчах, и доста колеги, между другото, и конституционалисти, и юристи, виждам, че го възприемат, и адвокати, е, че трябва да се образува така едно ново конституционно дело, едно ново искане към Конституционния съд за тълкуване, именно по приложението на параграф 23 от Закона за изменение и допълнение на Конституцията, който остана да действа, във връзка с правомощието на пленума на Висшия съдебен съвет да избира тримата големи. Защото ако сега замълчим, този Висшия съдебен съвет си продължи да си действа, да си избира, както си е решил очевидно в тази екстрена така скоростна процедура, бъдеш главен прокурор, и той ще продължи по същия начин след това и с председател на Върховния административен съд и така нататък, и така нататък. Тоест, веднъж приемем ли, че независимо, че няма моралното основание да извършва тези избори, но фактическото той го има, от тук нататък няма спиране. А подобно искане до Конституционния съд, отправено от органите, които могат да направят такова искане, защото в случая Висшият адвокатски съвет не е оправомощен по Конституция, но примерно 48 народни представители могат да го направят. Може да го направи президента също. Може да го направят да и Върховните съдилища, и Министерски съвет би спрял процедурата по начина, по който докато тя беше спряна. Докато се произнесе Конституционния съд, ако тя бъде ще бъде спряна да, такова в този дело, период от време. И да. Бъде допуснато до разглеждане, тя да. Ще бъде спряна. Точно както беше спряна до момента повече от една година, а това би дало възможност вече на бъдещото Народно събрание, дай Боже, да е по-добро да се конституира от сегашното, и да се избере своята квота, съдебната власт да се избере така наречената пък квота на съдебната власт, да имаме един нов Висш съдебен съвет, който да е легитимен. Обсъждахме го това на няколко пъти тук в нашето студио. Отпращах топката като въпрос и към народните представители. Към момента не виждам воля за събиране да разбера, на подписи за бават, стопиране на защо такава процедура. Същевременно, почти, хайде да не кажа всички, но половината от политическите формации изразяват позиция, че не е много легитимно от гледна точка на морала и доверието да се проведе тази процедура в момента. Господин Колев, идвам към вас сега, защото с вас може би бяхте първия като формат, вие и още един събеседник в студиото, в началото, когато се оповести старта на тази нова процедура, като коментар направихте и казахте дали е морално легитимно или не, е един въпрос. Дали е законно, обаче е ясно. И вие казахте, че е законно. Тук обаче Атанас Кадишева миналата седмица, част от Висшия съдебен съвет, член на Висшия съдебен съвет, съдия Дишева, каза нещо много любопитно. Ние по същество обсъждахме правните доводи като становището на тримата членове на ВСС, които сме против, е свързано с съществуването на един параграф в Конституцията. Той беше прият със закон за изменение и допълнение, който забраняваше да бъде проведен избор за главен прокурор и за председатели на двете върховни съдилища. Това не е ли юридически аргумент за поставяне под въпрос законността на тази процедура, която е в ход в момента, след като е направено изменение в закона след промяната на Конституцията? Дано да ме разбират и нашите зрители, защото по-специфично. Параграф 23 е това, за да. Което аз говорих. Да. Параграф 23. Господин Колев. Точно така. Ако позволите да разветриме обстановката за кратко, давайте. Можем да кажем, че до сега някак си се бориме да прилагаме закона такъв какъвто е и да не се отклоняваме от него. И в момента, в който дойдохме до тази позиция, се искаме някак си да отложим действието на закона и да не го приложим в смисъла, в който е. И то не защото закона е лош. Не защото не е редно да приложим закона, а може би субекта, който следва да приложи закона, му нямаме доверие. И ето това е положението при параграф 23 и 22 от преходните разпоредби на Конституцията. Сега, безспорно, търсейки аргументи за това Висшия съдебен съвет да не приложи процедурата, да не продължи процедурата, разбира се, трябва да вложим и юридически смисъл в аргументите си. И тримата съдии от Висшия съдебен съвет безспорно аргументират своите мотиви, така своето виждане чрез юридически аргументи. Но самия факт, че само трима, не казвам, че техните аргументи не следват да бъдат приети. Но пък останалите, които също са сериозни юристи, са не по-малко уважавани колеги,
не споделят тези мнения. Ето тук се очертава едно мнозинство, което счита, че действията им са законосъобразни, и друго, така, друг състав, друго обединение от така, по-малко на брой членове на Висшия съдебен съвет, които, разбира се, изтъкват известни юридически аргументи, за да обосноват своята позиция, която е против започването на тази процедура. Което обаче поначало не води до незаконосъобразност на самата процедура. Доколкото можах да проследя техните аргументи, те са във връзка не с това, че Висшия съдебен съвет няма правото да упражни тази процедура, а просто, че е загубил така моралните основи и е загубил доверието този съдебен съвет да проведе тази процедура. Което са две различни неща. Ако вземеме параграф 22 и 23 от Конституцията... Там няма ли юридически аргумент за това, че процедурата трябва да бъде спряна? Не, там не. Там не се съдържа подобно нещо. Да, нека се включи и аз. Юридически аргумент, легитимният юридически аргумент ще бъде извлечен, ако бъде сезиран Конституционния съд с искане за тълкуване, защото виждате, че това, което е силно, е, че има спор. А изменение в закона след промяната в Конституцията? Приложението точно на това изменение, което обаче не беше обявено за противоконституционно. Тоест, неговото приложение би означавало, ако се образува такова конституционно дело и то бъде допуснато до разглеждане, трябва да бъде спряна процедурата. Да. Но трябва първо да се образува. А първо трябва някой да сезира Конституционния съд. Това е сложното. И аз на това бих акцентирал, че наистина не е просто, не е лесно. Това, което е сигурно, е, че имате в момента спор в правната общност, наистина по приложението на този параграф 23, дали наистина ограничава колегиите в такова им правомощие, или това се отнасяше само за вече неслучилите се Висш прокурорски съвет и Висш съдебен съвет по новите изменения в Конституцията, които бяха обявени. Но дискусията е на лице, спор е на лице. В такава ситуация какво правим? Обръщаме се към арбитъра, изчакваме становището му, тъй като това е приложимия закон. Ама няма кой да се обърне към момента, не виждаме такава. Няма. Има, но не го правят. Така да е, има кой въпрос е, че няма друго. Воля. Това да. Е друго, е много тъжно. Аз тук си мисля, че това е много тъжно. И още нещо ще добавя. Говорейки за... Ще ви припомня даже една сентенция от покойния Кристиян Таков, доцент Кристиян Таков, светло му памет, но той казваше: пазете правото дори от закона. Да припомня ли кой промени закона за съдебния власт и в момента избора на главен прокурор се осъществява с 13 гласа, а не с 17. Както беше това, добър закон ли е в момента и издържано ли е и морално и всякак. И даваме ли си сметка, че при неслучили да се промени в Конституцията, приложени сега към тази ситуация, означава, че прокурорската колегия с нейните 11 гласа, плюс само още 2, може да избере когото си иска. А тя традиционно си гласува, както гласува главния прокурор или изпълняващия функцията. Не знам, изглежда като ирония на съдбата. Между другото, същата формация в момента, визирам, продължаваме промяната Демократична България, Надежда Йорданова, като бивш правосъден министър, от кулоарите заяви, че това би бил нелегитимен избор и в момента не трябва истината, да се случва тази процедура. Те изпуснаха момента и така да се каже, джентълменски ги изпързаляха, излъгаха момента, когато трябваше да бъде избран Висшия съдебен съвет. Аз съм казвал и тогава, беше преди да правят сглобка, когато ГЕРБ бяха много сговорчиви, когато статуквото беше под натиска на развилнялия се Гешев и те се чудеха тогава как да се спасяват от него. Но тогава решението беше не просто махни човека и служи същия като него, както виждаме, а беше наистина да се проведе една конкурсна процедура за Висш съдебен съвет, да се конституира един нов Висш съдебен съвет, защото и тогава му беше изтекал мандата. Те на практика позволиха да бъдат излъгани джентълменски, пак го казвам. В кавички, че всичко това ще стане след измененията на Конституцията. Е, видяхме какво стана след измененията. Сега на обаче не им стигат 39 народни представители. Това е вероятно другия стига... проблем. До 48... За подписи, 48 да. Подписа са необходими. Не знам дали някой би ги подкрепил. Между другото, задавам този въпрос на всяка една формация, която се включи от кулоарите. Не се е появила такава, която да каже категорично, че би участвал в такава инициатива. Аз съм събирал на времето в 43-я парламент подписка срещу така наречените привилегии на водачите на листи. Буквално съм стил представител на парламентарната група и който мина го питам, ще дойдеш ли да се подпиш. С този пример, ако има да действат, желание... Да действат и да питат всеки един народен представител, да видим, който има желание да подкрепи. Лично ще продължа да питам по този въпрос, разбира се, при първа възможност. Господин Колев... Да. Парламента, президента също нищо не сме чули по този въпрос. Имаме възможността и, доколкото разбирам, върховните съдилища също да го направят със своите ръководители. Нали така? Не греша. Точно така. Вас и ВКС. Те са... Точно така.
Точно така. Те са част от активно легитимираните субекти по смисъл на член 150 от Конституцията, които могат да сезират Конституционния съд. Но сега тук трябва да отворим една скоба и да кажем, че сериозно предизвикателство пред всеки един от тези субекти, които тръгнат да сезират Конституционния съд в този смисъл. Не им предстои лека задача да обосноват искането си в посоката, в която се води разговора. Трудна работа ли е това? Може да се отхвърли? Преди да стартира изобщо да... Не. Тоест, голяма е вероятността през Конституционния съд да не допусне. Да не го допусне за разглеждане. Или да го отклони. И, да. в този смисъл всеки един субект, който дръзне да подготви такова искане, е изправен пред хипотезата да се изложи. Ами за това трябва юристите да прецизно да може би да формулират питането. Аз си мисля, че могат наистина да се подготвят добре и да не се ограничат. Само в параграф 23 има още редица неща, които могат да бъдат присъединени към едно такова искане за тълкуване, защото наистина остава въпроса, може ли Висш съдебен съвет, както казахме, с отдавна изтекал мандат в непълен състав. Ще ви припомня, имаше период, в който беше избрана така наречената квота на съдебната власт, пък след това със закон депутатите обявиха избора за нелегитимен. Тоест в цялата тази ситуация той сега да провежда легитимен избор за тримата големи. Защото аналогията, която се прави с решението на Конституционния съд за инспектората, за мен е абсолютно, абсолютно неправилно. Най-малкото изцяло не може да се прави подобна аналогия, защото инспектората се избира изцяло от Народното събрание. Защо като забързаме да избираме нов главен прокурор, не бързат да правят процедура за вас и ВКС? Аз ви казах, това ще е следващата стъпка. Ако това мине, въобще не се съмняйте, че ще последва процедура за вас. Освен това, понеже много се говори, че има ли законово задължение, много отдавна са изтекли сроковете в закона за съдебната власт, когато е трябва да открият процедури и да я проведат. Така че те са си в нарушение от много отдавна. И сега с този аргумент, че точно сега за това ще бързаме, нали, знаете ли, аз имам едно дежавю, че сме го гледали всичко това на времето с Гешев. Един кандидат, обявен в последния момент, ако си спомняте, състезанието с един кон, тогашният министър, нали, дето викше, че са му обърнати файловете, нали, той не искаше да номинира. Имаше самономинация, пак така, ако си спомнят, от един прокурор, който участваше в протестите, не му обърнаха никакво внимание. Включително имаше призиви от граждански сдружения към министъра на правосъдието, той да номинира, той се направи, че не чува. Сега горе-долу чувате също. Министъра на правосъдието нямало да номинира, още не били готови, нали, от поне трима от прокурорската колегия. Очаквайте в последния момент, нали, в 12 без една да последва една номинация. Аз от сега мога да я напиша на лище, да ви кажа коя ще и предполагам, че ще позная. И вие ли? Сегашния. Борислав Сарафов, да? За него говорите. Да. Добре, съдия Дишева, между другото, в студиото ни миналата седмица сподели, че разбира се в сферата на спекулациите, но също има така предположение, че това би била кандидатура сложена на масата. Господин Колев, понеже не успяхте да доразвиете всичко свързано с тълкуването на от Конституционния съд, като ви казвам, че може да бъде отхвърлено, вие казахте не само. Какво е важно да прецизират още страните, които е възможно да стопират процедурата, искайки тълкуване от Конституционния съд? Не, че ги виждаме да го искат, но да. На практика голяма част от възможностите, които могат да поискат, те са изчерпани с решението, което решение номер 13, с което Конституционният съд се произнесе по повод на изменението в Конституцията. Сега следва да имаме предвид, че параграф 22 и 23 от Конституцията, той има един субсидиарен, един преходен, един така несамостоятелен характер. Изпълнението на параграф 23 е поставено в зависимост от сбъдването и изпълнението на други конституционни разпоредби, които бяха обявени вече за противоконституционни. А това са предимно разпоредбите на член 130А и член 130Б от Конституцията. И в този смисъл Конституционният съд е твърде висока вероятността да не допусне до разглеждане параграф 22. Като предмет на самостоятелно искане. Само да кажем тук нещо на уважаемите зрители, което считам, че е важно. По смисъла на измененията от миналата година в Конституцията, които бяха обявени за невалидни или така недействителни от Конституционния съд, Висшия съдебен съвет по онзи смисъл и Висшия
прокурорски съвет, по смисъла на измененията, имаха възможност да правят, да правят предложение до президента за назначаване на тримата големи. Тоест, Висшия съдебен съвет на двамата председатели на Върховните съдилища, Върховния касационен, Върховния административен, а пък прокурорския, Висшия прокурорски съвет на главния прокурор. Сега, подобно правомощие, т.е. подобни структури няма, а това правомощие е на пленума на Висшия съдебен съвет. Тоест, на практика, параграф 23, за който обсъждаме, той е поставен в изпълнение на именно на член 130А и 130Б. Добре, стана... много пунктуално стана и подозирам, че хората ще се изгубят в букви и числа. Съжалявам. Да. Тоест, това, което се опитвам да кажа е, че тъй като той няма самостоятелно действие, тази конституционна разпоредба, е твърде вероятно Конституционният съд да не допусне за разглеждане. Разбрах ви, това искаме. Ще бъде следващо. И за това субектите, които могат да сезират Конституционния съд, на практика те изказват своето, своето така съмнение към Висшия съдебен съвет, но нямат смелостта и куража да подготвят такова искане. Такова е моето усещане, защото председателя на Върховния касационен съд, тя също изказа своето, своето опасение този състав на Висшия съдебен съвет да отвори такава процедура, но до сега не виждаме искане от нея. А тя благодаря е един от субектите, които може да... Нали, Разбрах тезата ви. Сега ще отправя тук и към господин Славов, за да завършим така разговора и с него. Благодаря на вас, господин Колев, за включването. Господин Славов, възможно ли наистина им припознавате ли тази теза и за своя, че този параграф 23 може да бъде отхвърлен като повод за тълкуване на едно питане. Не е изключено. Не е изключено, но аз ви казах, първо, не е необходимо да се ограничим само в приложението на параграф 23. Може да е доста по-широко формулирано искането за тълкуване. И другото, което е, тук всъщност имаме две легитимни цели, ако така мога да се изразя. На първо място е тази процедура да бъде спряна. Правният способ това да се случи е наистина да имате образувано дело в Конституционния съд и то да се разглежда по същество по приложението на приложим закон към провеждане на процедурата. Това би могло да се случи независимо от изхода на края на делото, защото само ще припомня основанието за спиране. Въпросът е дали само в начална фаза при преглеждане на искането може да бъде отхвърлено. Пак казвам, не е изключено, но това може да го разберете само когато бъде сезиран Конституционния съд. Но не мисля, че теза, че органа оправомощен да направи подобно искане, би се изложил. Напротив, може много ясно да се каже, виждайки обществените очаквания, виждайки обществените съмнения, липсата на интегритет в това мнозинство в този ВСС, ние сме призвани наистина да защитим обществени интереси тук да се намесим. Има спор. Безспорно има спор в така юридическите среди по приложението на този параграф 23. Нека го направим. И нека не забравяме, параграф 23, че остана, също е доста многозначително и ясен факт, а не беше обявен за противоконституционен сам по себе си в рамките на това дело пред Конституционния съд. Така че това също може да се използва и наистина може да се извлече вече тук и духа на конституционните изменения, които говореха, че всички процеси, заложени в тях, трябва да се случат след като бъдат избрани и легитимни органи по реда, предведен в Конституцията. Дали реда е този или е друг, безспорното е, че видим, имаме, безспорното е, че имаме Висш съдебен съвет с отдавна изтекал мандат, непълен състав и изключително ниско обществено доверие, особено на мнозинството в него избрало Гешев, което същото мнозинство отива в момента да ви избира, нали, наследника. Благодаря ви много за този разговор. Петър Славов, доктор по конституционно право, в ефира на Твоя ден, заедно с другия ни събеседник, с когото приключихме връзката, Орлин Колев, също доктор по конституционно право. Продължаваме да нищим закон, уважаеми зрители. Надявам се разговорът да е бил интересен и